Слагаме по същия начин тук. Пак дапичките. Да, тук има една особеност. Тук се слагат и тези нещата. Те са така... Да, те са там, където се свързват, за да може да направи едно цяло. На всеки елемент има по две такива. Да. Слагаме го. Тук, за да може следващия път пасне да стане. Почваме с тънки. Ето и тънките започват. Да. Пак са трички. И вече оттатък са широки. Придавели. Сега ще го прибера. За да не си стържим ръцете. Ще трябва с дупици, да. Евентуално. Само ще го направим него. Точно го пристегна после. Така. Слагам следващия елемент. Предварително го слагам само, че ми е по-лесно тук да после ги забравяш. Така. Слагаме другите дебелите. Вече тези, като почнем сега да ги пристягаме с кола, ще ги наместим, да, защото иначе сега като е размърднал нагоре-надолу и не е фиксирано както трябва. Последните две шишарки, аз така им казвам. Последните 3 дебели.
Аз от това казах, че тук е по-лесно. Това е по-време и като това. Защото тук се показва, че Тук си е точно. да. И тук директно слагаме гайките. И притискам. Един по един, сега ще почна да ги обявявам. Точно така. Сега вече, като почна да навивам, сега ще гледаме шишарките да паснат, горе и долу, както го казваме. И ето и тук, и тази. Сега ще, като пребера още малко, както ще стане. Точно долната страна. Сега ще стане. Сега ще му сложим гайката отдолу и започна и там да го навивам и ще го пребере. Може да го оставим. Ще сложим още и го фиксираме. Важно всичките да влезнат, защото иначе после ще е трудно. Проблема пак идва от това, че не е фиксиран кола. И сега ще прибера още малко. Че много е страни. Сега ще стане. Защото пилката не е брала долу път. Така. Вече тук. Ако се налага, може и от тази страна се притегне, но е хубаво само тук, защото там няма да стане капачката за тапички. Да. Това е единственото, което е като остава само долу да прибере хубаво. Сега, малко, даже няма смисъл, ще сложим следващия кол и вече със следващия кол ще го стегнем. Тук. Те са фиксирани. Да, така е. Защото те са в брошури, те са описани в брошурите. 165 лева метър. С всичко включено. От колонка до колонка. Да. Само завършващия кол се продава. Защото ти можеш да имаш 10 метра, примерно. Взимаш си 10 модула и един завършваш кол. И така. Затова казвам, че са тия новите огради, където са там такива, които като тази имитират ковано желязо,
обикновено само паното е 250 лева. И като сложиш другите неща, става... Пускай да спокойно. Сега ще ни трябват и шпилки. Там по-отзад. Ето. Аз винаги почвам в средата. Че в средата е най... Тук има една особеност, където е важното е тук това да не опре някъде в стълба. Това трябва да се внимава, защото се е случвало и после почва да го огъва. Иначе при тази... Номер 2 е готов.